постнаталната или следродилната депресия, която се среща както при жени, така и при мъже. Това е форма на депресия, която се развива след раждането или появата на дете. До 15% се среща при жени и между 1 и 10% при мъже. Проявява се в първите няколко седмици до месеци след раждането, а симптомите могат да започнат веднага след раждането или да се появят по-късно в рамките на 1 година. Главен симптом, освен всички изброени до тук симптоми, е загуба на интерес към бебето и трудност в създаването на емоционална връзка между майката или бащата и новороденото, което води до чувство за вина. При пациентите с този вид депресия често се среща както тревожност, така и паническо разстройство. Може да се дължи на биологически, психологически или социални фактори. Искрено много се надявам това видео да ви е помогнало да научите малко повече за видовете депресия. Ако това е така,